Здравейте, вие сте с Бизнес Дейли, икономическото предаване на телевизия Европа. Аз съм Димитър Вучев, добре на нашите слушатели. Радио новините сега, 105.6 на честотите на град София. В третата част на предаването сме и тук при мен вече Кузма Илиев, с когото ще коментираме една тема от миналата седмица, която така доста често се коментира в общественото пространство, включително и в България. Има почва. Здравей, Кузи. Здравей, Митко. Става дума за безусловния базов доход и Финландия, която стартира един експеримент, който обаче, както се разбира от миналата седмица, търпи провал. Да кажем две думи всъщност, каква е причината за това нещо и изобщо, може би, каква беше причината изобщо Финландия да пожелае да поема по този път? Да, 2017 година започнаха този експеримент финландците. Трябва да се каже, че това не е типичен безусловен базов доход, защото не всички граждани имат досег до този ресурс. Ни около 700 долара, ако се направи някаква деноминация, може да се каже в долари измерено. По принцип, идеята на безусловния базов доход е действително всички граждани, независимо от тяхното трудово възнаграждение, дали го има или не, да имат този базов доход. Тук не беше така. Сумата също така не е достатъчна, за да живее спокойно в Финландия, защото все някакси се опитват да определят какъв е минимума за един доход, така че да може да се живее, икономисти, синдикати и така нататък, идеолози на безусловния базов доход. Може би биха реагирали някои наши зрители особено мнение на това да се каже, че това е провален експеримент. Защото не е напълно сигурно какво ще стане. Казва се, че 2018-та ще спрат. Да. Че излиза скъпичко сметката, защото сериозен ресурс на 2000 човека е раздаден. Важното да се каже, не на всички финландци. Да, една отбрана. Отбрана. Тестват се техните настроения практически от младежи до хора в предпенсионна възраст, които са без доходи. Значи, тук също е една особеност. Не на всички, дори самата група е таргетираната, с много условия, но да се види. Тези хора, имайки разполагайки с тези 700 долара... Какво е поведението тук насетне? А така, какво се е случило? Връщат ли се те обратно в пазар на труда или си харчат парите, или така се задоволяват с по-малко? За сега изследвания няма конкретни резултатите, не се знаят какви ще са. Това ще стане ясно най-вероятно другата година, когато окончателно се сложи край януари месец на това нещо и се тегли чертата. Обаче фактът е, че е скъпо удоволствие и в същото време тези дебати ще продължат каквото излезе от експеримента. Не е най-успешен, защото самите управляващи очевидно почват да говорят за други програми, които да въведат и така нататък, не казват ура, голям успех. Да, със сигурност. А можеха да си опишат като актив, ако беше, поне малко, ако беше позитивно. Да. Това, което всъщност се говори покрай безусловния базов доход, и в ляво и в дясно, той има своите фенове. Да, факт, което е интересно. Много интересно, защото си има различни изходни позиции. В ляво казва, така се намаляват неравенствата и се дава възможност на хората, които не са в пазар на труда или под някаква форма са обезкуражени, имайки доход, първо да запазват някакъв екзистенц минимум, второ, по този начин те не са обезкуражени да се върнат обратно, така се намаляват и неравенствата. Това е тяхната логика. В дясно обратно. Казват, ние ако махнем цялата социална система и административна тежест, която обслужва така нататък, и само вкараме безусловния базов доход, то може да излезе по-евтино. Това са логиките в ляво и в дясно и затова има и фенове, и поддръжници, адвокати и това нещо. Истината обаче, че е чисто икономически дори погледнато. Има ли някаква балансираща точка между двете мнения или по-скоро можем да приемем някаква съвсем трета гледна точка? За мен по-скоро е вреден. По няколко причини. Свободното време, това наистина да разполагаш с него, е изключително икономическо благо. То има цена обаче и това е, че трябва да имаш пари, за да го сърваш. И социално благо, не само икономическо. Така, но изхождаш само от икономическо, социално ясно. Но свободното време е благо и когато някой ти спестява цената, която трябва да платиш за него, много малко хора биха се лишили от това икономическо благо, защото то е, всъщност всички работят, за да имат свободно време. Факт. Когато имат свободно време и някой плаща една сума, която на места може дори да е достатъчна, за да се живее, това е изключително обезкуражаващо, защото една немалка част от хората не биха се върнали обратно на работа, не биха търсили работа, не биха се мотивирали. Тук, разбира се, субективно. Един това, че има средства, ще го върне, друг не, ще се презадоволи. За сигурност. Факт е обаче, че има деморализиращ ефект и за съжаление намесата на държавата в този процес
под тази форма е много опасна, защото прекъсването на трудовите навици, на готовността ти да, да имаш работа е с невероятен психологически, невероятна психологическа щета за този, на когото му се случва. Дългосрочно той го изхвърля от пазара на труда, който е изключително динамичен. Да, в условията на дигитализация, защото това е контекста. Това е основният контекст, да, роботизация, 21 век, част от професиите ще станат, вече няма да ги има, ще се появят нови професии, много от дейностите, които в момента се случват, няма да се случват за в бъдеще и съответно тези хора трябва нещо да правят, а те не могат. На всеки тласък на човешкото развитие и на стопанското развитие хората се притеснявали. Индустриалната революция 1760-1830, голям страх. У синдикати знаем как са унищожавани цели фабрики и заводи, да не бъде отменен човека. Не, човека ще се намества под различна форма в различни области и сфери, които ние в момента не можем да ги видим. Проблема обаче с разпределянето на доход, дали от социална система или просто раздаването му, е много прост. Дохода, ние го гледаме като сума пари, обаче то е реални стоки произведени. За да работи система, която произвежда реални стоки, то сигналите са изключително важни. Всеки доход в икономиката, заплатата, рентата, възвръщаемостта, дивиденд, тя е вследствие на, нещо си. На някаква икономическа активност на някого. На някого. И там тя трябва да отива, където някъде се произвежда добавена стойност. Да вземеш плодовете на нещо крайно и да ги раздадеш, не означава, че ти във веригата ще продължаваш да го създаваш. Нещо повече. То попада някъде, където де-факто не е създавана стойност. Тоест, доход би следвало да харчи този, който създава блага за това, че работи и дава блага на другите, за да може да вземе и той да харчи. Но ако той не създава нищо и просто го взима и харчи, ние имаме тотално изкривяване на цялата система, която създава стоки и услуги. Капитализма като цяло, може да си го кажем. Абсолютно. Капитализма с неговите сигнали, а именно цените на производствените фактори, земя, труд, капитал и крайните стоки и услуги, които предприемачите сядат и изчисляват. Аз ако пусна крайна цена на това нещо, първо дали ще се купи, второ на мен разходите са ми тия, имам ли тук марш? Тотално аритметиката отива на кино. Това нещо не съществува, в един момент просто се разпределя нещо, което обаче се разпределя крайен продукт, който не е създаден. Има сериозна опасност, между другото, с такива тенденции. Той комунизма за това се е провалил, защото просто ги е нямал тези сигнали. И защо не е имал калкулация, най-вече. А, така, няма икономическа калкулация, нещо, с което тебе сме си го говорили за Лудвиг фон Мизес, който участва в дебата 1920 година, в 20 век, още тогава поставя проблема. Много хора казват, ето, ако беше така, той социализма нямаше да издържи 50 години. Да, ама не, имало е цени в целия западен свят и те са ги взимали на готово и все пак са правили някаква калкулация, обаче с тотален крах. Така изразходвани приходите и реално объркването на цялата система, която произвежда всичките тези блага, които ние днес гледаме, е много опасно. Парите са само средство за размяна. Те не са стоки за потребление, стоки за производство. Когато ние се вторачим в парите и камерата да раздаде на хората повече пари, това означава, че срещу тях ще стоят произведени стоки. Напротив, това ще удари фирми и все компании. Пак, ако вземем дясната позиция, която и ти споменава малко по-рано, и се премахнат, да кажем, всички социални помощи и се даде някакъв такъв безусловен базов доход, това нещо няма ли пък да е един плюс за системата като цяло? Защото те социалните помощи под една и друга форма са си същото нещо. Да, ами нетно ако се тегли чертата и се окаже, че безусловен базов доход раздаден като тежест за икономиката е по-малко, има основание да мислим, че това нещо може да сработи. Само че то трябва да бъде администрирано. Има изключително социална... В социалната политика са взети страшно много хора. Те ще отидат, ако я премахнем цялата социална система, нали, ще се върнат обратно като безработни. Това е потенциален електорат. Това политически е почти невъзможно. Политически да е изключително невъзможно. Ние на това, което ще станем свидетели, всъщност, според мен е по-скоро да имаме безусловен базов доход, някакъв ограничен, частичен, абсолютно непълен, за което винаги се казва, а не го обвинявайте, той не е пълен. И ще си имаме администрация, която да го администрира и още другите социални функции. Защото какво казват синдикатите в Германия? Те казват, безусловен базов доход. Не, не, не. Защо? Най-важното е да си на работа. И синдикатите го казват. Синдикатите казват, защото ние ако загубиме хората, ще социално и политически, но най-вече психологически ще страдат изключително много, ако не са на работа. Те губят трудови навици, не могат да си организират факт, времето. Абсолютно. Абсолютен факт, тук сте са прави и това е интересен аргумент дори от синдиката. Благодаря ти, Кузи Кузмайлиев, поглед към безусловния базов доход в контекста, разбира се, на Финландия, която отменя това начинание, започнато през 2017 година, с което слагаме точка на Бизнес Дейли за днешния ден. Благодаря ви, че бяхте с нас, ще бъдем утре отново в 16 часа и 10 минути тук в това студио.